Здравейте, казвам се Георги Цурев и съм на фотосесията на Delirium и Half. Днес трябваше да се обръсна преди да започнем снимките. Здравейте, аз съм Мира и съм маркетинг менеджер на Delirium Exclusive. Днес на фотосесията се наложи един от главните ни модели, Жоро, да обръсне брадата си. Съответно, ние трябваше да заличим разликата от брадата и тена на лицето. Използвахме различни продукти на различни марки. В случая за неговата кожа беше много важно и за повечето кожи е много важно да се използва база за лицето преди да се нанесе грима или съответно крема, който е за лицето. В неговия случай ние използвахме ламер, защото е много хидратиращ, а неговата кожа беше много суха и по-хидратиращи гримове. Ами за мен най-голямото предизвикателство днес беше определено гримирането, понеже такова нещо не съм правил преди това. Нестандартен проект, за да покажем нестандартността на нашата марка, ексклузивността и искаме да партнираме заедно, за да покажем един по-различен проект на пазара, да излезнем от консервативното и да се позиционираме като различната марка. Отне ни около 4 месеца подготовка за този проект, като ние искахме да покажем най-новите продукти на сезона. Искахме да бъдем преди конкурентите и да ги покажем по един много нестандартен начин. Казвам се Йоана, аз съм от Delirium и се занимавам с съдържанието и социалните мрежи. Тук сме днес с екипът на Half и Delirium за тази фотосесия, която планираме вече от няколко месеца. Този проект много ни впечатли, вдъхнови. За нас Delirium е олицетворението на себеизразяването чрез козметика. Дали това ще е чрез ароматите или чрез грим. Даже и самата козметика за лице. Според нас това кара един човек, независимо от кой пол, да се чувства по-добре, по-уверен в себе си. И затова решихме да направим една малко по-раздвижена фотосесия с продуктите, която да показва тази част от Delirium, която за нас е доста важна.
Казвам се Петър, Пит ми казват накратко, живея в Щатите от 15 години, завършил съм там, хайскул, след това висше, свързано с мода, бизнес менеджмент ми беше подписано. В процес съм наместен в Лос-Анджелес и да работя с един от най-големите, той е не само стилист, но е едитор на едно от най-известните списания в Щатите. И ще бъда като негов помощник. Той е работил с доста известни имена в световен мащаб, като Брад Пит, Уитни Хюстън, Кардашиан и то почти всички ги е обличал. Неговото име казва се Джорджи Картина и съм доста развълнуван за това предстоящо начало. Аз знам, че Delirium е една от най-успешните брандове в България, свързани с козметика и парфюмерия. Аз с колко съм снимал не един път и всеки път е много различно и винаги гледаме да направим нещо, което не сме го правили, да надграждаме това от предния път. Колко има една интересна идея от един от парфюмите на Том Форд, да го захапя с уста, доста като размер е доста голямо, ще пробваме, за да не щупяме само някой зъб. Според мен аромата може да изрази няколко неща. Изразява настроението на човека, вдъхва му увереност. Примерно, ако има някаква важна среща, искаме да сме по-уверени, ще си сложим един такъв парфюм, който ще ни превъплати в по-увереното си алтер его. Но в същото време един аромат може да възвърне много спомени. Много са важни олфактивните спомени. Аз, например, лично като си купя един аромат, много внимавам кога ще го нося за първи път, защото много често, точно в периода, в който го носиш първата 1-2 седмица, особено ако имаш някакви по-специални събития или преживявания, винаги с това ще го свързваш този аромат. Така че бих казал, че са доста важни. Човек изразява себе си по даденият аромат. Някои хора харесват различни аромати, по-луди, други по-сладникави. Аз винаги съм бил привърженик на нещо, което е по-силно, да има леко спайси и луди в самия парфюм. В момента е много тренди да съчетаваме 2 или повече аромата, за да сътворим наше си лично ухание. Да имате някаква такава уникална комбинация и да сте сигурни, че никой друг няма да ухае по този начин. Един от кадрите, които снимахме, беше с Fucking Fabulous. Това е парфюма. За мен този парфюм е по-специален. Първо по името му, както всички виждаме, и второ за мен това е аромата за... Може да го пробвате и вие.
Ако един човек много желае да комбинира два аромата, бихме посъветвали те да са в близост един до друг, защото иначе няма да се усетят, ако са в противоположни части на тялото. Ако искате да ухаете, да речем, около врата си по някакъв малко по-сладък начин, на други места по по-провокативен начин, това със сигурност също е възможно, да. Трябваше да държа моята колежка по време на снимките. Аз никога не отказвам да свърша някакъв вид тренировка, понеже го правя всеки ден, но си беше интересно, понеже все пак тя е лека, но въпреки това си беше и някакво натоварване. По-рано момчетата пръснаха от два различни парфюма, две различни миризми. Единия беше сладникав, другия беше по-силен. Не е ли ти като най-млад? Айде да пръснем тук от двете страни да има по нещо. Благодаря ви. Ще видим коя страна ще си хареса повече тя. Да, ще трябва да отидем да я питаме първо. За мнение и така. Айде. И го направихме с целта да изпробваме какво ще каже нашата колежка като женско мнение. Съответно, мнението й беше, че дясното по-силния аромат и хареса повече, който и на мен. Парфюмът, който най-много ми хареса, беше Oud Wood. Той съдържа сандалово дърво и wood и смятам, че от всички, които изпробвах, той беше най-добър, поради факта, че го усещам най-силен. В днешната фотосесия беше много важно грима да бъде матов и всъщност заради сезона, след лятото, където повечето хора са с тен, затова е много важно да се използва матов грим. В фотосесията днес използвахме олиото на Tom Ford с частици, защото подчертава тена и озарява кожата. След днешната фотосесия се потвърди теорията, че ароматът на Half Magazine е ароматът на Tom Ford Fucking Fabulous.